Поздрав за нас ко патрона, жена му Силвија и тяхните деца, Краси, Теодор и Даниела. Цял живот нас кои семејството се мачиме за малко подобар живот. Животе, ни се мачиме докато сме родени. Силвија, бе татко Наско, кога вие ми казахте че живота е труден, на мен ми беше всичко лажа. И сега, мајко Силвија, ти ми каза, сине мој, като пораснеш, ще видиш този живот. Колко е тежак да се мачи. За твоите деца, бе мајко Силвија, бе татко Наско, стигнах до ова, което вие ми казахте. Това е станало в тази чужбина. Ни изяде здраве, држави оште малко и се прибирам. За Българија стига вече тази проклети држави. Забравихме си каштите, забравихме си родина, мајка плаче и татко се мој. Техните деца тој да пази и вече да се прибират в баштиния си дом. Мила моја мајко, всяка сутрин рано ставам, аз да работа Наско, да се мача за моите деца, аз да докарам, заштото мајко те на мене разчитата. Ако мен ме няма, кој ще им дава? Вие бяхте прави, когато ми казахте, сине, ще пораснеш, сине, ще бъдеш семейство. Имаш деца, семейство и тогава ще видиш как е, когато всичко чака.
се прибирам в моя баштин дом. Стига вече тези држави, мајко, оште малко